Аз заслужавам приятелства, които са взаимни, подкрепящи и в които има разбиране един към друг. Нормално е да пускам отношения, които вече не ми носят мир или растеж. Не носи отговорност за чувствата на другите или техния избор да общуват. Почитам енергията си, като я инвестирам във връзки, които ми носят радост и позитивност. Приятелствата се променят и аз вярвам, че правилните връзки ще устоят на времето. Мога да поставям на първо място моите нужди, семейството ми и вътрешния ми мир, без чувство за вина. Посрещам приятелства, които съответстват на този етап от живота ми и пускам тези, които не го правят. Избирам да показвам достойнство и разбиране към другите, като същевременно поддържам здравословни граници за себе си. Не е нужно да поправим или контролирам реакциите на другите. Вярвам, че времето ще донесе яснота. Пускам нуждата да влагам емоционална енергия в хора, които не я отвръщат.